Учителя Петър Дънов учи, че изяществото е не само външна красота, но преди всичко хармония между духа, ума и сърцето. Истинското изящество се ражда, когато човек живее с чисти мисли, добри чувства и благородни постъпки, изпълнени с любов и мъдрост. Това е състояние, в което всяко движение, всяка дума и всяко дело са изпълнени с вътрешна светлина, мекота и състрадание. Учителя казва, че изяществото е израз на божественото в човека. То не е показност, а тиха сила, която излъчва мир, вдъхновение и светлина. Само онзи, който носи хармония в себе си, може да я предаде на света и да бъде носител на истинска добродетел. За да развием изяществото, трябва да се учим да съзерцаваме красотата в природата, в мислите си и в отношенията си с хората, да се стремим към чистота и светлина в душата си. Вътрешната красота е плод на постоянна работа върху себе си, на стремеж към истина, доброта и състрадание. Когато човек се изпълва с любов, мъдрост и истина, изяществото става естествено проявление на неговия живот. Като песен, която звучи тихо, но докосва всяко сърце и осветява пътя към духовното извисяване.